Чуваш ли, Смайли? Може би ще отидем на кино с мажоретките? Е, може. Ние не сме ходили отдавна. Да, момчета, аз също съм съгласен. Бих отишъл на кино с Лейла, за да гледам филм. Аз много обичам да ходя на кино с Даяна и да сядаме на задните редове. Да ядем пуканки и да пием кока-кола. Толкова е романтично. Е, Смайли, това беше моя идея да седем на задния ред. Ти открадна идеята ми. Е, вижди, всъщност всички тинейджери седят на задния ред. Хайде, момчета, хайде. Говорихме за кино, а сега трябва да тренираме. Добре, Артем, питай. Не, Костя, ще попиташ ти. Тъй като си футболист, баскетболистите те уважават повече. Еха, другия Артем пита. На него не му пука дали я уважава, или не. Е, пука ми. Най-важното е, че баскетболистите са в добро настроение. Да, изглеждат весели, тренират си там. Момчета, каня всички да се осменим заедно и да попитаме. Как точно заедно? Ами, в унисон. Баскетболисти, може ли за минутка? Е, какво искате, неудачници? Направихте ли това, което ви казахме? Ние тренираме, не виждате ли? Накратко, баскетболисти, искаме да поговорим. Може ли да отидем на кино? С момичетата? Да, с някои момичета. Подслушвали ли са ни, че искаме да отидем на кино? От дяволите, прецакали сме се. Е, ще ги пуснем ли? Чули, ще ни пуснат, може би. Ще се измъкнем от този лагер. С мацки! Не ме интересуват мацките, просто искам да отида на кино. Не може! Добре, баскетболисти, лагерът ще приключи и ще ходим тогава. Ами ако имате нужда от пари, кой ще ви даде назаем? Баскетболисти, училището започва скоро. Може да срещнете врагове зад училището. Ти глупак ли си? Лафирам просто! Не се ли страхуваш, че ще бъдеш натупан зад училище заради думите си? Та отмъстителен. Гледай си работата. Виж ги ти, искали да ходят на кино с мацки. Добре, момчета, да тръгваме. Добре, ще питам майка ми дали ще ми изпрати проектор. Мацките няма да гледат проектора ти. Просто баскетболистите завиждат. Завиждат, че ще седнем на задния ред и ще едем пуканки с мацки. Как да питаме? Маруся, да идем и да попитаме. О, момчета, здравейте. Знаете ли къде са баскетболистите? Там тренират. Момичета, да тръгваме. Дали ще ни пуснат? Няма да ви пуснат. Ой, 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 откъде знаете? Нас не ни пуснаха, а вас ли ще пуснат? Мислят се за много важни. Добре, момчета, сега отиваме при мажоретките. Приготвяме се и отиваме на кино. А нека лузарите останат тук. Момчета, здравейте! Може ли да ни пуснете? Не! Проклети, момчета! Дори не ви казахме къде! Какви гадняри! Така, момичета, няма да се откажем. Сега ще отидем при мажоретките. Те определено ще ни пуснат. Добре, момичета, мисля, че вече може да си включим телефоните. Да, и аз така мисля. Вероятно, вече са ни търсили от лагера. Момичета, имам 48 пропуснати обаждани от Смайли. Май, вежди също ми е звънял. Макс ми изпратил съобщение. Лейла, къде си? Търсим те навсякъде. Какво да кажем на момчетата? Те не трябва да знаят, че сме били на плаж. А къде сме били, Даяна? Не може да им казваме за плажа. Много по-добре е да си правим слънчеви бани без момчетата. Съгласна съм, да. Те или не харесват банските ни, или нещо друго. А ти знаеш ли, вежди, какво ми каза? Косата ти стърчи до коленете. Макс винаги ми се смее, когато ходим на плаж. Момичета, да кажем, че сме били в салона за красота. Там сме се подстригали. Да, добре, Даяна. Спешно трябва да бягаме към лагера. Момичета, сега отиваме набързо да си подредим банските, закачаме кърпите и сякаш не сме били на плажа. И най-важното е да не казваме на баскетболистите къде сме били. Така, момичета, напомня ви. Баскетболисти, бяхме в салона. Правихме си ногти. Да, аз също си направих и прическа. Момичета, няма никой. Да тръгваме. Момичета, къде сте? Даяничка, искаш ли да отидем на кино? Момичета, къде сте? Момичета, къде сте? Лейла, купих билети за последния ред. Момичета... Не разбирам. Не разбирам, мирише на парфюм. Раницата е на мястото си. Къде са те? Сигурно крият нещо от нас. И леглото не е оправено. Значи са бързали за някъде. О, Смайли, какво е това? Наистина, какво е? Хора, слепили сте! Това е долнище на Бански! Къде са мажоретките? Ето защо, когато им звъняхме, те не вдигнаха телефона си. И телефонът на Яна също беше изключен. Да, момчета, аз звънях на Даяна 48 пъти. Мислех, че приготвя храна за лагера, а те са излизали някъде. Да отидем да ги намерим. Не, стига, това е излишно. Так му се сдобрихме. Момчета, те така или иначе ще се върнат в лагер. Разбира се, че ще се върнат, но дали ще ни кажат къде са били? Ами ако ни излъжат?
Разбира се, че ще ни излъжат. Мислите ли, че все пак ще ни кажат истината? Момчета, какво да правим сега? Да се правим на глупави ли? Да, изчезнали някъде и сега ще ни излъжат. Не, момчета, няма да сме глупаци. Знам какво ще направим. Какво? Бомбоните на истината. Смайли, в кой анимационен филм гледа това? Къде ще ги вземеш? Момчета, поръчах ги от интернет много отдавна. Мислех, че може да са ми от полза. Моментът дойде. Гледайте! Били са някъде. Е, сега ще разберем къде са били. Опа! Баскетболисти! Ами, бяхме по работа. Гледай маникюристката как ми отряза нокътя. Да, така и препилиха малкия пръст, че почти няма нокът. Накратко, момчета, бяхме на маникюр. Сериозно ли? Защо не ни предупредихте? Звъняхме ви, но вие не си вдигахте телефоните. Да, Смайли, наистина! 48 пропуснати! Ами нямаше обхват в салона. Да, салонът е толкова надълбоко в едно мазе, там няма връзка. Момчета, утре пак ще ходим. За пилинг. Ще ви предупредим предварително. Вие сте нашите красавици. Радваме се, че всичко е наред при вас. Даяна, вземи един бомбон. Благодаря ти, Смайли. Ще отидем ли днес на кино? Да, може. Вземи, този бомбон е за теб. И ние днес ще ходим на кино. Взех билети за 10 часа. Добре, Макс. Здравей, Вежди. Вземи бомбонче. Обадих ти се днес, но ти не си вдигна телефона. Поне можеше да кажеш, че отиваш на маникюр. Съжалявам. Следващият път ще ти кажа. Ще отидем ли днес на кино? Да се приготвим. И вие също се пригответе. Среща тук след час. Добре, ще се видим. Хапнете си бомбоните. Да, добре, хапваме ги сега. Яна, чакай. Момичета, знаете ли какъв е този бомбон? Да, Яна, бомбони от нашите момчета! Момичета, това са бомбони на истината! Продават се в интернет! Сериозно ли? И как работят? Как работят ли? Ядеш този бомбон, ако говориш истината, всичко ти е наред. Но ако излъжеш, ти е страшно лошо! Ах, тези момчета, те искат да чуят истината! Как са го измислили? Момичета, нека да поиграем заедно с нашите момчета! Какво? Ще ядем ли бомбоните? Не, момичета, това не е нужно! Просто ще ги изхвърлим! Е, момчета, готови ли сте да задавате въпроси на мажоретките? И какво ще разберем ли истината? Вежди, не разбираш ли? Ако излъжат, ще им стане лошо. О, знам какво ще питам Яна. Добре, да тръгваме. Момичета, представете си, сега само трудни въпроси ще ни задават. Така че най-важното нещо е да не се издадем. Да не се объркаме, само че не сме ги яли. Мажоретки! Мажоретки! Какво? Мажоретки, хайде да отидем на кино. Да, моля, вече месец не сме напускали лагера. Толкова много обичам да гледам филми на задния ред. Толкова много ми липсват пуканки с сиренце. Вие сте моите малки рибки. Ще ги пуснем ли? Не! Слушайте, имаме вашето не, но вече запазихме места. Вече купихме билети. Момичета, да бягаме. Даяна? Хайде, нека бягат. Да тръгваме. Момчета, отивам да спя. Аз също. Аз ще отида при Жули. При Жули ли? Момчета, гледайте. Какво? Те са в киното. Нас няма да ни пуснат баскетболистите. Ама как са отишли? И моето Жужи е там. Да, момчета, те са успяли да убедят баскетболистите, а вие не. И ти не можа. Не, не ме интересува. Качвам се през оградата и отивам на кино. И ние идваме. Е, момичета, готови ли сте за истината? Да. Момичета, тук сме! Ядохте ли бомбони? Да! Момичета, готино ли изглеждаме? Да! Май ме лошо нещо! Идиот ли си? Бомбоните проработиха! Боже, сигурно трябва да се преоблека! Простете, момчета! Момчета, нека питаме друго. Дали ни обичат? Питай, питай. Момичета, обичате ли ни? Да, обичаме ви толкова много. Да, истината казват. Никой не е повърнала. Те ни обичат. Е, момчета, отиваме ли на кино? Или сте ни организирали разпит? Отговаряме на вашите въпроси по пътя. Изглежда, не ни лъжат. Може би един провокативен въпрос, за да ги тестваме пак. Момичета, пропускате ли тренировки? Не. Леле, колко готини бомбони. Ще си поръчам и аз да раздам на целия клас. Вежди, няма повече такива. Добре, да отиваме на кино. Приятели, харесайте и се абонирайте за канала. И не вярвайте, такива бомбони не съществуват. Чао на всички!